Hello, my friend! Шкувам се! Здравейте, хора! Да, както ме знаете, аз съм GamerBBG. Ако се чудите защо ще спирам с клиповете, всъщност аз може би ви казах или не ви казах, не знам. Нямам приложение за снимане на клипове. Всъщност имах... Чакайте да си оправя прическата. Всъщност имах, ама той не ми работеше, Mobizen. И да, чак когато си получа Samsung Galaxy 6, чак на 12 години, след няколко години. Не много, след 2 години. Тогава ще снимам клипове. Да, ще снимам клипове. Скина ми е нов. Името ми е ново. Amazing Gamer BG. Но все още съм геймър. И да. Това беше всичко от мен. Не забравяйте да коментирате, да оценявате и да давате сам палец нагоре, ма палец надолу неща. Никога. Сам палец нагоре. И да, това беше всичко от мен. Чао!